Здравейте, V-Box, аз съм Слипен Крайт, от мен е Калянчо99. Ние за какво снимаме, Кало? За H. Не, снимаме за... за Arena Gamers TV. А, така. И на клипа H... H ще играем... С играта H. Така. От 4 лево започваме. Продължаваме, всъщност. След... Днеска ще минем 4-5-6. Вече мисля, че всички клипове на Arena Gamers TV първо ще бъдат качвани в YouTube. И след това ще качвани в VIP-бокс. Или... Там е такъв хов парт, който там трябва да се даде. Защото в YouTube аз както искам да си правя клиповете 1080 пиксела, в VIP-бокс не става, иначе конвенцира. Докато стане 720 пиксела, трябва ми се едно обратен конвентър. Као? Као, Янчо? Да! Кой ли си е? Ние с Калянчо се опитахме да качим ни клипове, дето с 1080 пиксела и от ония ден ги чакаме. Моля ви, ако някой гледа този клип и го хареса, може да ми каже, опитвам се да кача един клип в YouTube, му пише, че е too long, пък е 14 минути, пък повечето хора качват на 14 минути и не мога да разбера защо е. Да ти кажа ли аз? Ако някой знае защо, моля да пише долу в коментар. Искаш ли аз ти кажа що? Що? Защото никой не се е абонирал за нашия канал! Колкото повече хора... Ли, това ли? Да, защото колкото повече хора, вече е така в YouTube, колкото повече хора се абонират за теб, толкова по-дълги моля да качваш. Моля ви, абонирайте се за профил Калянчо99, да може да качваме по-големи клипи. Също така и за Ники Танев. Да. Братовчеда на... Той Крис Ивал, нещо такова. Или Криско98. И той не знае какво е. Мъжко ли, женско ли? Мъжко ли, женско ли? И аз зато и му викам то. Защото не се знае мъжки род ли и женски род ли. Кой знае? Кой знае, ми каже Кало, кой знае? Може и да е френски род. Нали? Кало? Да. Калянчо99 е умно момче. Топ, има само шестици. Да. Освен по математика, да имам четвърки и петици. Аз имам и двойки. Видяш се. Така, минахме четвърки. Аз съм Тоби и съм лошо момче. Аз съм Тоби и съм good boy. Кажи Рошко е. Рошко! Другим отец, как го казвам. Така, сити ритъм. Добре, това трябва да е 5 или 6. Това е, ако е 6 левел, ще спрем до тук. Да, това е 6 левел. Него ще мина и ще спреме до тук. Лаги ми като за световно. Това може би е защото вече нямам памет. Да, ще спра клипа точно след този клип. След това ниво бе. Ще го конвентирам и го изтривам. Ще рекетирам. Ти би защото рекетирам. Аз Кало го рекетирам да ми дава пари. Не знам бе. Да. Ти как си мислиш, че във V-бокс да рекетирам? Ще прибера оборот на този. Такова бърче ти с кой си говори? С майка бе. Бах ти пичо. А, не бе, чушки печени на бял, на вятър. Хай в нас на бял сладко. Айде, това беше 6 левел. Я, дали съм спечелил от лотарията? И това беше от мен. Да, човек, аз съм участвал в тази лотария. Знам, това беше от мен. Слипен край. Калянчо99 и малко Крис Ивал, който да, още ли снимате ли още? Крушо98. Добре, Крушо98 се тая. И това беше от нас. С Богом, до следващия клип след 20 минути.